О, не! Забрал съм контролите! Fuck. Окей. Здравейте, аз съм Ярослав Бос и се връщаме на училище. Да. О, фак. Нов съм в класа и веднага трябва да ме прибият, сериозно. 15 септември е много гаден ден. Фак. Yes. Р, сериозно с Р, не трябва да с Ф, Е. Остай, играта е много стара и е готина. Yes. So, you must be Hopkins. Uh-huh. What? What? I meant yes, sir. Very good. Now let me see. You've done a lot of naughty things, haven't you? Vandalism, graffiti, bad language, violent conduct, disrespecting staff. Oh, I'm scared of you, Hopkins. Come on, give me a break. Yes, I've never met a boy like you. Never in all my life. Hopkins, you're quite the nastiest little boy I have ever encountered. Tell me, why should I waste my time on you? I don't know. Because it's my calling. It's what I do. You excel at causing trouble, and I excel at fixing little boys like you. At making you into respectable members of our community here at the Academy. I've got a good feeling about you, boy. A feeling you and I are going to be great friends. You keep that nose clean, boy, or I shall clean it myself. Miss Danvers, are you back yet? Yes, Headmaster. And I got your tea. You are good to me, Miss Danvers. No more than you deserve, Headmaster. Take our new friend Hopkins here and show him around the school and get him properly attired. Certainly, Headmaster. Come along, boy. I haven't got all day. And boy, remember, you will have a clean nose. So keep it clean, or we'll clean it for you. Някоя на линия, добре. Тъй, много тъпи имена. Хопкинс, Хедмастър, трябва да си взема униформа. И... Какво е това? Какво е? Трябва да отида сега да си взема облеклото. Униформата. Нали? Да, добре. Сети ще ме подглънт, нали? Това сега. Така. Помня, че тук беше училището за момичета Girls Dorm, а това тук за момчетата. И сега ще ме нападнат и ти ще ме научат да се бият, да. Че лязат в нея, че не знам. Моля ли са сникна? Кажи тя. Не. Аре бе, за какво не мога... добре. Това мега гадно се човек. Тъпац. Уха, това големия... Къде се кажеш? Ръмбъл ли се кажеш? Май се. Ръмбъл, да, Ръмбъл. Why are you not in your uniform, young man? Go change immediately! Oh, come on. Отзад мачи имаше кутия с яйца, нали? Топка. Може ли да игра с топката? Да.
Не може ли да бяга? А, не, ето бяга. Контра ли трябва, може да се мене? Ама, точно. Какво? А, не. Не е това, което си помислих, че е. Аз това да. Аре да влезнем при момичета. Този епизод не мисля да го правя много такъв. Не мисля да играм мисии, просто ще си правя малко. О, fuck, чингетата! Fuck! Хе-хе, тапанари. Прошу. Ох, как ме ритна човек. Добре, да почвам другия. Добре, да, защо се маритат? О, дай. Не. А, не, бе! Фак. Оп, ето. Стига, бе. Добре, да, аз бия лошите, защо ми казвате, че не е хубаво? Оп. Как? Готово. Оп, някой тормози малко момченце. Оф! Айде, бъснаха ме. Пицата по-дълга. Йо, Аро Съюзи. Това, че Максин Търби, че не значи, че трябва да си глупав. Не глупав е Максин. Ето Ръсъл. Ама не мога ли да го бия? Left shift, за да му дам apologize. О май гад. Няма да ти дам пари. Гледай, човек. Колко пари му дадох? Човек? Break into Lesser Locker. Значи никакви пари не му дадох, някакви фалшиви мангизи. Това много гадно е. Как се отвори тази глупост? Ето това не знам. Тъй, World Cup Classic. Troublemaker. Да, знам го тръб. The perfect да watch for them. Да, знам, ама не мога самак на това подгоним тук. Праве. Сега. Не. Шеготе ли са? Ама влезна в... Оп, излезнах. Сериозно? Пак ли трябва да правя това? Добре. Тапанар ще ядеш. Абе, кой ще ти плаща, бе? Тапанар. Дай ми шоколада. О, не. О, гадост. Направо ми се спи. Така.
Чека да ка. Повече от мисиите съм ги забравил, защото играта много отдавна игра. Okay, here's the deal. Over there we got the nerds. Of course, they're complete social outcasts. They look pretty harmless. They're actually sneaky bastards. Their turf is the library. And those are the preps. They're all money and condescending attitudes. Yeah, massively inbred and completely brainless. Very observant, Jimmy boy. Now over there are the greasers. They think they're tough. Or at least try to look tough. Wouldn't advise messing with them. At least not yet. They hang by the auto shop. And last but not least, the jocks. These guys rule the school. Definitely avoid them. Whatever, I'm not afraid of some dumb roid monkeys. You'll learn. Come on, let's go. You're here to learn, not to goof off. Get to class. Така... Maybe I should have used my card. Винаги бъркам ръцества вече. What are you doing in here? Oh, right. Pass. Take care to follow my instructions precisely, as we will be working with volatile chemicals today. Трябва да правя... О, това е супер яко. А, Keep up the good да, work. а, Almost done. а, да, да, а, W, S, W, W, А. Keep paying attention. You may have a future ahead of you, young man. Но ма кефи как като си правя с експериментите и зад мен изведнъж ще върват някакви все едно. Аз влезна в грешния клас, аз си ходя. That's all there is to it. О, това спряха е... Това отва, бе. Гледай дръпнам за ухото. Това да съм аз, бе. Бах ти агресивните даскали. О! Така те ще ме забележат тук. А не, тук има нещо. Да, тук мога да избягам вече. Край тия даскали не мога да открия. Тук има кош, трябва ми кош. А, не, няма кош. Никога не трябва да делам вече упражнение. Опа. Трябва да бягам, ще имам час. Left shift, десен, ляв бутон и мишката съм тук добре. Така, даже с стрелките. Yes, мол е дума, супер. Мол е това дума. Така. Ами... Лала. Стана! Значи... Well е дума. That's right. That's right. Come on, James. Just apply yourself a little harder. Английски е труден. Карай. Оп, какво е това? Pick lock. Добре. Did you leave your head in the toilet again? Оп, отворим го. Не знам как. Board, hoodie, high. О, това се прияко. Даже инструкция. Добре, няма. Не е нужда. Има даже и... Даже ти показват. Place first to win. Това е много гадно. Аз не знам как да го управлявам изобщо. Добре, дай. Оп, оп, оп. Айде, да пасна. Оп. Пасна.
Стига, бе. Ах, Макс. Чао.